Здравейте, аз съм Марина или Рина, както повечето корейци ме наричат, българка, живееща в Корея. И докато споделям с вас вълнуваща новина днес, се надявам да се насладите на кадри и моменти от моя живот тук, всичко, което прави Корея специална за мен. С огромно вълнение ви споделям, че бях избрана да стана част от програмата K-Influencer, инициатива на Министерството на културата, спорта и туризма на Република Корея. Програмата събира създатели на съдържание от цял свят, които споделят своя опит, знания, интерес относно Корея. И за мен е истинска чест да бъда част от нея. Моята история с Корея започна още преди около 10 години. Бях в гимназията, когато случайно попаднах на корейски музикален видеоклип в YouTube на Super Junior. За справка, тогава кей-попът изобщо не беше популярен в България. Хареса ми колко различна и пъстра е тази музика. Започнах да търся още корейски песни, после започнах да гледам и корейски драми и нещата се развиха естествено. Записах хористика в университет в България, където изучавах не само езика, но и историята, културата, икономиката и литературата на Корея. По-късно получих стипендия от корейското правителство и заминах да следвам магистратура по туризъм в Корея. А останалото, както се казва, е история. До момента съм живяла тук общо на 4 години и половина. Учих, работих, пътувах и се влюбих. И продължавам. Чрез тази програма искам да покажа колко разнообразна, уникална и красива е Корея. Нейната богата история, културата й, едновременно традиционната и модерната. Хората и дори ежедневието тук. Ще споделям както задължителни за посещения забележителности, така и по-малко известни, но също толкова вълнуващи места. От тихи храмове до оживени градски улици, от уникални кафенета до забавни културни преживявания, като обличане на ханбок, караоке вечери или разходки с колело покрай реката. Така че очаквайте влогове от пътувания, видеа за популярни и скрити места, кулинарни преживявания, обиколки на кафенета, модни бюти трендове и още много. А ако има нещо, което ви е любопитно, оставете ми коментар и с удоволствие ще го проверя. Въпреки че живея в Корея от години, все още всеки ден научавам, виждам и преживявам нещо ново. И точно това го прави толкова вълнуващо. Хайде да откриваме Корея заедно, момент по момент. Присъединете се към мен и нека заедно започнем това приключение.